Намирам се на катедралата Дуомо в центъра на Милано на покрива. Кратка обзорна разходка ще ви направя. Пак съм аз. Класически пример за двоен контрафорс Акбутан. Галерията Виктор Емануил. Тя е покрита с стъклен покрив и е много красива. Показвам стъкления покрив. Така, под формата на хикс. Отсреща Ла Скала. В далечината офис градите на Милано. Като небостъргати, ама малко смешни. Там е и централната гара. Баровски ресторант. И стадиона Сан Сиро, много далеч. И хора долу, като мраз. Това е най-скъпата част, тук е една улица, голяма скъпотия. Това е край на репортажа.